проблемът с медиите. Господин Караджов, мой гост е Гроздан Караджов от Гражданския съвет. Ще говорим за това какво виждат социолозите и политолозите като проблеми в българското общество. Обаче айсберга на проблемите са винаги медиите. Аз изброих нещата, започнаха с Ани Цол, минаха през кого ли не, за да се стигне сега до това, което Кошлуков прави в БНТ. Медиите, специално в случая с България, имат сериозна вина и това беше отчетено днес от социолозите за това, че в България много се появява една много тежка и много сериозна пропаст между това, което е елита на народа, т.е. това, което наричаме елит, или хората, които са умни, които преработват информацията, които търсят най-доброто за цялата нация, не пряко за себе си или за своята микрогрупа. И това, което хората са склонни или способни вече да подкрепят, т.е. доколко те разбират или... Много сложно. Дайте не. Го с едно изречение. С едно изречение, контролирането на медиите, т.е. контролираните медии в България и продължаващите опити да се контролират вече все повече и повече към обществените медии е много голям препъникамък в демократичното развитие на страната. Защо? Защото медиите имат точно тази роля. Ако наистина го казах сложно, веднага ще ви дам пример. Ако гръцката демокрация е била обозрима, т.е. ако застава водачът и крещи и вика... И той му отговарят. Да, той я вижда. Целият попол се пред него. В съвременното общество, при толкова големи населения, на които трябва да се говори, при толкова сложни вече усложнени обществени отношения, технологии и каквото искате, това е невъзможно. То е възможно само чрез вас, чрез медиите. И ако те не са достатъчно съвестни, добри, порядъчни и работливи да свършат тази работа, тази пропаст се оголемява. Имам чувството, че се работи хибридно. Работи се целенасочено, работи се за увеличаване на тази пропаст нарочно. И затова аз не разглеждам тази случка в момента като изолиран случай. Ще ви напомня и така наречената Истанбулска конвенция. Само штрих към нашите зрители и към вас. 2015 година върват големите дебати. Всички депутати са за. 2016 година... И църквата, господин Караджов. Българската православна църква. 2016 всички се подписват отдолу без проблем. Но едва тази година, по един сигнал, и то този сигнал идва от лабораторията на Решетников в Кремъл, и тук не е Русия ни е виновна, а конкретно този елитен отряд, който се грижи да се меси във вътрешните работи на България, който инсталира кандидата за президент на БСП, спомняте си, сега се грижи чрез хибридни атаки, използвайки няколко чувствителни теми, бежанците, човешките права. Всеки, който вече защитава другия човек и неговите права, е наричан толераст, еврогей и не знам още какъв. Всички тези теми бяха изпробвани и те се подготвят, подгряват се в момента с една единствена цел, да се насъди антиевропейско и антинато настроение вътре в обществото в България. И по този начин и БСП да отиде на европейските избори чрез завладяване на това неосъзнато пространство, тази неосъзната част от българското население. И това става чрез завладяване на медиите. Това става чрез хибридност, чрез вкарване на хибридност вътре и в нашите медии. Това, което наблюдавате и което изредихте столчето на Ани и така нататък. И това, нали забелязвате с какъв, позволявам се да го кажа, френетичен ритъм. Това е за по-малко от 6 месеца става цялата тази промяна. Това е целенасочено пробване на територии. Бежанците, спомняте си каква истерия се разви при условие, че кой знае какви бежанци в България изобщо няма, и това е измислен проблем. Истанбулската конвенция е тотално измислен проблем. Няма такъв проблем. Видяхте ли колко се притесниха мнозина, че Григор Димитров бил и гъркът в Мелбърн, играели с розови... Да. Ужас! Всичко, опорната точка пада. Така, Истанбулска, бежанци... За това е много важно тази демократична общност в България да намери своето политическо представителство, и то по начин, по който да се противодейства на тези хибридни атаки. Защото
винаги до сега, и днес това беше показано на една много красноречива графика от Боряна Димитрова. Сега ще я покажем ние, само да, докато излезе, ето имате е тази възможност да я покажете. Това е динамиката на вота дясно център в изборите за много парламент. Много е важно да се стабилизира тази десница или тази демократична общност, която датира още от 89-та година, сами помни демократичните промени, заедно и с младите хора, които споделят същите ценности. Защо? Ако обърнете внимание, кога тя е била силна? Това са 90-та година и 97-та година. В моменти на тотална криза. Буквално криза на цялото общество. Като въпросът, дори 97-та година, 90-та всички ще се съгласят, че това е кризата да има ли демокрация или да има БКП. И тоталитарен режим, т.е. член първи на Конституцията. Тогава, в такива изключително важни моменти, такива съдбовни моменти за нацията, хората инстинктивно се хващат за десницата и гласуват много мощно. Вие виждате за колко милиони, над 2 милиона души дайте гласуват в такива и сега моменти. Да видим какво 90-те и 97-та година. Кога, втория извод, кога тази десница започва да отстъпва? Виждате, 91-та година, за първи път, когато тя се разроява на СДС, център, се либерали и така нататък, тя губи и продължава да губи. Тоест, третия извод е, във всеки следващи избори, след разпарчосване, след фрагментация, да използвам тази дума, следва допълнителна тенденция на спад. Ето 94-та. 97-та отново на кризата възход. След това вижте как пада. През 2005-та година... Нямаме време да минем през всичките години. Да. Изводът е най-добре се вижда извода в 2017-та. Извода го виждате, че 2017-та година трите фрагментирани части не влизат. И това, ако следваме логиката на цялото ни почти 30-годишно демократично развитие до момента, означава, че и в следващите парламентарни избори, ако се върви по този начин, дори обединени няма да можем да преодолеем... Какво казахте днес, колегите? Ви, че трябва да се тръгне обединено под онези общи ценности, които всички могат да признаят и за които днеска се говори дълго, но предполагам, че нямаме това време. Те са качени на веб страницата на Сдружението и там може да ги прочете или да изслуша дискусията всеки от вашите зрители, който би искал. Но най-важното е да се даде отпор на първо и преди всичко на европейските избори. Защото тогава ще имаме класическия сблъсък между десница и БСП. БСП винаги е носителят на това ретроградно И добре, там ГЕРБ къде ще бъде? ГЕРБ, вижте, ГЕРБ е... Това са възможните сценарии за бъдещето, към което вие ме отпращате. Има катастрофичен вариант или революционен, в който се губи... има тотално отричане на институциите, тотално отричане на... И вие виждате, че тенденциите ги има в социологическите проучвания. Една такава криза на политическите елити. Става този взрив и оттам имаме една единствена възможност да се появи нов политически субект, който основно ще бъде национал-популистически. И този национал-популизъм, той се е раждал, ако се върнете назад към предишната графика, винаги след подобни наши катастрофи. И НДСВ така се появи, а и ГЕРБ в последствие. Но хайде, ГЕРБ всъщност е доста по-системна партия от всички останали, но ВОЛЯ, тя е преименувана три пъти назад, Атака се появи по този начин. Какво казаха днес на тази конференция? Има заплаха от развитието на национал-популистическо нова формация, ако ние продължаваме да освобождаваме този сектор. ГЕРБ няма да е в състояние непрекъснато в този си монолитен вариант да запълва това пространство. Втория възможен сценарий е, ако вътре в самия ГЕРБ се получи криза, тогава възможностите са две. Или при преместване на, и то най-вероятно на обществено-политическото махало наляво, тогава и самия ГЕРБ ще трябва да олевее, за да запази някаква електорална сила. Какво става в дясно? Въпросът, който всеки път ви задавам. В дясно е възможно да се консолидира някаква нова общност, която да е, така да се кажем, част от разочарованите от ГЕРБ при такава ситуация, част от десницата, която сега вие я познавате. Но най-последните такива
варианти, който ми се струва, че за България ще бъде най-възможен, това е да се запази като цяло настоящата политическа картина с много лек спад на ГЕРБ и запазване на електоралната му тежест като цяло, т.е. като буфер, който ще възпира възхода на БСП. Едно антикорупционно, да го наречем, зелено-либерално движение и горе-долу с тази поява ще се изчерпват всички изменения на политическата картина, така каквато я познавате. На вашия сайт и на, предполагам, на Конрад Аденауер, на фондацията, има подробните, да, как да кажа, записи, има пълен видеозапис на тази конференция. Със следващите дни ще се качват и част от фонографираните материали. Добре, много ви благодаря, Гроздан Караджов.